Здравейте, приятели! В това видео бързо представяне. Зеленчук. Монада. Първата света, може би, зеленчукова лимонада, която е годна за пиене. В нея има тиквички, краставици, малко зелеви структури, без класическото зеле, защото мисля, че няма да замирише добре. Джинджифил. И много-много други неща, включително и 20-30 билки различни, които са стимулиращи, предпазващи. Погледнете каква билкова маса има на дъното от седена. Придоби розов цвят. Винаги съм казвал, че розовите сокове поради специфична ферментация придобиват розов сок, а не за това, че в зелето се слагат някакви глупости. И така, ето и хляб, заквасен с тази невероятна лимонада. Не е много класически хляба, има и бобови структури, има и бяла обикновена пшеница и няколко други неща, примерно леща, сминдух и така нататък. Хляба се получи много, много, много добър. Няма да го притискам сега, няма да го режа пред вас. Добре е ферментирал, добре се е надул, добра коричка, много добър аромат го усещам. Приготвил съм го за моите ученици за обучението утре и затова няма да го режа сега пред вас. Направен за тях с тази лимонада. Айде, чао!